Мисля последният ми ден на 29. Това е люти. И аз смуча лукче с какво беше бе? Гинджифил ли беше на български? А Рая смучи плизалка за гърло, защото сме втасали всички. И сега ще ви взема на един ден с нас. За първи път им хващам с пътиите на тези. Много ми харесват. Аутфита за днес. Тати и Рая. Те пътуваме еднакви. Много си готина. Брях. Еднакви ли сме, мамо? Да, не знам. Аз не знам къде отиваме. Мам, кола, подарък. Подаръка за Рая. Брошка, която ще сложим на якито. Дудия, отолия на мама. Това е малкото, а пък това е голямо. Това е малкото на яя. Ние ще сме еднакви ли? Да. Иди си гладна, какво ядеш? Кой санче? Кое санче? На будучи. Покажи. Мане. Ей, не се параш. Ами искаме с ненадото. Давай. Чудихме се дали да изберем метро или такси и решихме, че сме с влака. Влака. Цял влак, обичам те. А те ми губиш. Чака. Искам цял. Аз си сложих шала на детето.